Дали за България е опасно то приближуване или то затоплуване на носите помеги Русия и помеги Турция? Пред един месец, Вижте, пред да. нещо по-малко ден месец, Путин, Владимир Путин, най-виде как и биде сопря на изградбата на Южен поток. Значи България се сметаше и дълго време, некъде 10-15 години, работеше токму около той концепт и тази стратегия да биде тая точка, така ще се споиват или преко кое поминат клучните нафтоводи и клучните газоводи. Да. Со одредена руска, азербайджанска, иранска нафта, коне Западна Европа. Тоа сега веќе не се случува. Не. Сега, тъй като сме член на Европейския съюз и НАТО, те възраждат темата за руската опасност. На тях им трябва да съживат и НАТО, и заплаха от Русия, за да може НАТО да поеме пари и членски внос да се възроди. Защото тя без противник НАТО загива. Тя не може да просъществува като военна организация. В този смисъл американци също имат интереси да спрат руската експанзия. Газта и петрола и енергетиката е едно мощно оръжие. Бете, между това и Турция е членка на НАТО. Обаче. Но Турция успе да се договори со Путин, за разлика от България, така, која е членка на НАТО първо, Турция, 30-40 години първо, после Турция. Турция не е член на Европейския съюз. Турция е една имперска бивша държава, която има самочувствие, има национална гордост и национални интереси. И тя ги знае много добре. И што ќе правите сега? Южен поток, Путин най-велика, нема да се гради. Може тактички, може и навистина веќе размислува да не го гради тој гасовод, кој поминуваше или трябваше да поминува во најголем дел преку Бугарија. Владата на, или предходната влада на Бойко Борисов го спречи градењето на оној крак од Бургас до Александрополис да, во Грција. Да. Имавте референдум околу изградбата на нуклеарката во Билане. Значи, да. Три или четири клучни проекти, кај што русите има интерес, да. Кај што и Бугарија имаше интерес, бидејќи огромни да. Пари ќе останува тука од тој транспорт, како што тоа се случува во Украина, Бугарија успеа да ги спречи тие три или четири да. Проекти. Тоа е катастрофа. Зошто? Точната дума е катастрофа за Бугарија, од която се използват няколко стотин души. За тие няколко стотин души, които са закачени за различни структури и международни, откъдето получават пари, България стана, насерода на България стана курбан. Курбан така ли е? Да, жертва. Да, жертва стана на чужди интереси. Ние бяхме до промените, бяхме на шесто място в света по инсталирани енергомощности. Инсталирани ядрена енергия, имахме нефтохим, грамадни петролна рафинерия, по-голяма беше от тая в Панчево, която ви имахте. Говорите за рафинерията в Бургас. Моля? Говорите за рафинерията в Бургас. Рафинерията в Бургас сега се чува, ще ви дам една тайна. Айде, понеже да таксувам като приятели. Ами сега се говори, че руснаци могат да я закрият. Да я затворят. Да я затворят. И та се сметаше дълго време дека най-голема, така, най-голема беше, нафтена компания. Тя беше най-големата. На Балканите. На Балканите, да. Защото тя освен рафинерия, тя имаше и петрохимия. Петрохимия, знаете, в производство на изкуствените влакна. Найлони, влакна, химическите. Това беше и огромен продукт. Сега и той спря. Сега, ако не спрат и това, значи ние изцяло ще станем зависими. Значи, руснаци ни даваха, освен на преференциални цени газ и нефт, ни даваха и 4 милиарда киловата електроенергия по свързаните енергосистеми. И вие я продавахте, та. Даваха ни по 2 копейки. Руски копейки. 2 копейки беха по курса по-малко от 1 стотинка. От които 1 милиард ни ползвахме България, 3 милиарда продавахме на Турция за 6 американски цента. Вижте колко сме печелили. Всичко това ни го взеха. Загубихме позиции, загубихме влияние, ние вече не сме в дървесината в Коми, ние не сме в строителството в Русия, нас не спряха потоци. Въобще аз не знам България как ще оцелее. Така че тук проблемът не е на това или онова правителство, на добър някой, много по-умен или по-глупав. Проблемът е геополитически. България трябва да седне да българския народ да приеме съдбата си в своя ръце. Защото сега ние имаме работа с купени служители, купени министри, чиновници, които са подкупени. Аз ги казвам много пъти по телевизията, подкупени и надупени.
Македонски така ли ще звучи? Така, да. Да. Това са, нашата влада е това. Подкупени и надупени. И в този смисъл, аз не знам, и Европа няма интерес, защото един гладен зъл, оскотял народ е опасен за тях. Още малко, ако така продължава, Европа и евроатлантически ще стане мръсна дума, защото ето вчера излязаха думите, данните, над 20% са под нивото на бедността. 40% са на границата. При нас вече е проблема за оцеляване. Проблема не можеш да платиш тока, водата, не можеш да се нахраниш. Какво ще ядеш, няма какво да ядеш. А в същото време Турция ще стане в десятката на света. Не на Европа, на света. Най-силната държава. Гледайте сега, преко Турция. Ке поминува, ако Путин остане на тази своя предълба, да не огради Южен поток, значи ке поминува рускиот газ. Да. Ке поминува газта и нафтата од Иран. От Азербайджан. Да. Ке има крак кон Грција, така. Тотално ке ја заобиколи Бугарија. Така. Бугарија ке мора само да се приключи на кракот кон Грција, но нема преко незина територија. Да. Да, и вместо от Русија ще купуваме газ от Турција. От Турција. Е, за кво става дума и какво означава това? На Турција на кои продававте велите електрична енергија, да, која сте добивали за 2 копейки, така, а сте ја продавали за 6 центи. Спряхани белини, спряхани Козлодуй електростанцията, а другата Белин, втората ли, трябваше да бъде готова 92-а година още. 92-а, миналия век. Спряха ние се с корумпирани чиновници. И сега, от тук нататък, задачата ни е много трудна, защото стане ли Турция, а тя вече е номер едно на Балканите. Две държави има на Балканите, Русия и Турция. Така. Които не можеш да ги заобиколиш. Политически... Како да въртиш, како да правиш, да, това са двете държави. Това са Русия и Турция. Така, това се отнася и за вас. Значи ние трябва да има някаква координирана политика и при нас, при положение, че Турция стане толкова могъща, процеси са такива, че ние ми 9-10 района смесено население, където те са вече гонат много сериозен процент. Гонат никъде 50%. 14-15% от броят на гласачите на сите избори в България се гласови за турската партия. Добре, ама имат... в смешните райони е повече. Да, в тия райони, кои ще са доминантни, там е много повече. Да. Вие това да ти имате и друга стратегия. Ви ги купуват ромските гласови. Така. Бидеки българска държава от ден на ден се послаба, има все по-малко пари да ги задоволят тия потреби на ромите, на циганите. Голем дел на българите се изселия надвор от България. Така. Некъде около 2 милиони последните 20-25 години, от 9 така милиони сега сте некъде около 7 милиони. И то най-квалифицираната. Значи млада работна сила. Най-интелектуалната част отиде. И сега има проценки на американци, дека некъде от 2040-2050 година може би ромите да станат повече. Повече, доминантни. Да. Ако турците продължат с ова стратегия на последните европски избори и на последните парламентарни избори, дори имаше турски представници и депутати, или айде да речеме членови на парламентот, от Кюстенилка, што никош до тогаш немаше турски пратеници. Да, да, турците веќе почат да ги купат и ромските или циганските гласа. Земјата ја купуват, земјата, не само предприятите, фирмите. Веќе под опасност е иднината на бугарската држава. Да, но много е голяма и просто ние сега се крпим само на това, че Турция е мъдра държава и тя като империя мери във времето не година-две. Тя работи с други мерки. 50 години, 100 години. Тя знае, че етнически, економически те ще ни сложат по хлопак. Така че... Па чека от Балканските войни. 100 години чека. Значи, тая турска империална свест. Тя чека 100 години. Беа изгонети от Балканите. Да, се вратя после Втората Балканска война до Едрене. Чека 100 години да застанат на свои нозе. Да, да. И еви ги сега повторно в експанзия. Мъдра държава. Имат имперско самочувствие, имперски корен. Те мерят не година, две, три. Те имат последователна политика. Например, първото нещо, което направиха, да ни махнат ракетите. Дойдоха американци и казаха, ракети няма да имате. А ние имахме 6 ракетни бригади. Сега, да не знам тайна, майде, вие сте приятели, Македонската република, ние имахме 3 от тях, можеха да носят ракетно-ядрено оръжие, ядрени бойни глави. Плевен, Карлово, Ямбол, Телиш. Като имахме възможност, ядрени заряди нямахме, Тодор Живов не даваше, но за 2 часа
по данни на разузнаването, ако се готви атака, за 2 часа от Киевския военен окръг можеха да дойдат ядрените заряди. Да се сложат на бойни ядрени глави на ракетите. Те си имаха далекобойност 2000 км. Значи можеха да бият Париж и Лондон, изстреляни от България. Значи една от базите в Ямбул можеше да удари Босфора и Дарданелите и да ги затвори. Само с една ракета, с един ракетно-ядрен удар. И това турци го знаеха много добре, защото когато дойде техният президент Кенан Еврен, който дойде с преврат и не го признаваха Америка и Европа, Живков, за да направи добра позиция, услуга на турския новия президент, му каза тези работи и му ги показа. Вика, виж какво имаме. Така че, давайте да работим мирно, тихо, интелигентно, да не се противопоставим, защото, вика, минути ни трябват и на нас, и на вас да се унищожим взаимно. Сега вече нямаме нищо. Що е економски и политически абсурд? Турция, кое нема никакви ногялища на нафта и на природен газ, сега станува клучен енергетски играч на то южно крило на НАТО, на Югоисточна Европа и на Балканскиот полуостров, бидејќи сите нафтоводни и гасоводни траси ќе поминуваат низ Турција. Годишно само од транзитот на нафта и на газ Турција ќе заработува неколку милиарди долари. Зошто се откажавте толку пари? Дали беше толку силен притисокот на американците? Врз Бугария, американците, врз бугарските влади. Американците отново ще получат това, което искат, за да разберат, че не го искат. Нали, има една такава мисъл на един древноримски философ Сенека, който казва, ще получиш това, което искаш, за да разбереш, че никога не си го искал. На американците напоследък много често им се случва това. Нали? Като почнем от Ирак, минем през арабските пролети, си стигнем до Турция. Американците си мислят, че с Турция продължава да има подвасална държава. Само, че вие виждате, че Ердоган вече прави неща, които драстично се разминават с желанията на американците. Сега там, преко негова територия, ке поминува азербайджански гасоводи, азербайджански траси, руски, ке поминуват ирански и ирачки, значи се, што може, ке поминува територия на Турция. Една държава, която няма никакво производство на природен газ, като Турция, ние, имам предвид Европейския съюз, позволихме на Съединените щати да я направят енергиен хъб, или да държи, както каза Милер, да държи енергийно